И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Форки и сега тронахме на един приятел къщата. Тъй като гледат скина, тук гледат, че е потрошено на тините всичко. След това откачалник и там чупехме като откачалници. Искам да видя какво ще направи и ще паузирам докато дойде. Хора, сега ще почнем да слагаме още тинти. Майко. Ти почва там, аз тука. Аз съм готов. Пале. Чакай. Айде, Аллах Акбар! Няма да пак. Сега ще се убия! Какво правя? Конкрет! Аллах Акбар, къде ми е запалката? Ана, запалката. Какво стана? Тук запалката падна. Ана, една запалка в електро. Ай, хора, ще позирам докато го ще дойде, защото не знам, май ще получи инфаркт. Ало, Гошо, знаеш кога ми... Да, брат, знаеш кога ми рехме сервера, че е ужасно. Да ми е бързо да паса, да ми е бързо. Хубаво. Телепортни се да ми е бързо, да мине. Не, аз го видях, аз нали бях там, като го открива. Не, телепортни са само. Хубаво. Ама изчакай, че си играе така. Не работи. Да те ли беше само тия работи. Аллах Акбар, става. Гошо, влизаш ли, миличък? Бързо сте, не, телепортни са. Бързо, няма време. Гошо, какво викаш, че правиш? Ами, да го видиш. Влеза малко просто, Гирге. Мартин, сега ще прави тъпа. Го са чули? Не знам. Гошо, влезе бързо, да види. Тъпа. Марто! Герге, просто е тъпа. Я се гледай къщата. Иди от другия край. Аз повече няма да играя, хайде чао. Става, Гошо. Кой ме Следваща нощ. вижда? То няма нищо страшно. Аре, аз повече няма да влизам в сервера. Ама това... И да виждали YouTube, Гошо много яка реакция направи. За да видим следващия трал клип.